Оля, амигос, сега започваме с една поредица на Монстърм с един друг участник. Гошо, кажи нещо, Гошо. Оля, амиго, ¿qué me pasa? Така и ще играем на Монстърм, най-страшната игра. Бум. Очакваме продължение. Тиксо. Дай да седна. Значи, какво трябва да правим? Залепим Камерите. Стиксо. Да. Ама доста страшка. На нас ни изкочи на първи път, дете играхме, ни изкочи някакво. Да, издаде някакво запълнство. А нашия герой вика, да, но да не ма храни чудовището и някакво са крие, някакво така диша. Седи в шкафчета и... О, започнахме. Почнахме. Давай, отваряй. Отваряй, бе. Добре. Виждаме някакво забута... Чакай. О! Сега се крием, дами и господа. Оле, господи. О, фенерче, бе, вземи го бързо. Бързо, вземи го. И сега светни. Йоло, имаме си фенерче. Дай да претърсим стаята. О, това е горе, какво е? Не, дай излез от тук. Не, трябва да претърсим стаята. За чиксове. Претърси се тук. Бушони. Абе, нали си такъв, е? Ай, оправи ги. Давай, оправи ги. Искам ги чупа. Не, къде ни отиви фенерчето? Хвърлих си го. Много умно. Дебаркитка. Оле, свети, виж. Това ще ни е за лампа някакво. Да. Какво Де стана? отиде, бе? Чакай, писмо. Дебаркитка, бубага. Це! За да го отворим. Чети. Че на мене ми се чете. Пише, че нещо е грешно тук. Това е бушон някакъв, нали? Абе, брат, дай да намерим фенер. Къде фърли фенера, бе, човек? Чакай. Това за какво е то фенер? Това е бушон за бушон. Абе, ето тук някъде. Дебаркитка, мункарат. Тя не може да се семи. Абе, излиза от ту стая, че ми е доскучава. Ама, сега да претърсим за... Ама ще бягаш от това чудо. Да претърсим за някакви дебаркитка. Тук. Шише. Взимай го. Да се напием. Не го фърля! Се едно ти как фърля го. О, Тиксо! Fuck you! Чакай, бе! Ей го! Взимай. Дебаркитка, мункаракира. Всяка да има камери. Трябва да ги намерим. Гледай нагоре постоянно. Не толкова нагоре. Мишлявам. Тук внимавай от тази тръба ще изгуби. Да. Его бързо бягай. Стига, бе, това му плаши. О, дебаркитка, думпаракиро. Това. Нещо си тук. Чник. Да, сега трябва да се скрием вътре в шкафа. За какво? Защото не чу. Обърни се. Брат, той гори. Прънах на майка ми. Атомна бомба. Баба ми се, давай. Давай, ходи. Ходи, няма му. Ще го залепим с тих с това. Къде е камерата му? Тук няма май. Дебаркитка, мумпаран. Не, бързо бягай. Това му плаши, бе. О, факъл! Мама, тебе! Видях го, идва! Бягай, къде съм капчетата! Бързо, бе! Край на това видео!